приятели, днеска е много хубаво времето, слънчево, топличко и искам да направим едно клипче за мотолегенди Леняно, саксонет, който вече многократно представих на вас. Да поговорим за фирмата Леняно, една от първите в Италия, започнала през 1902 година производството си с велосипеди, 20-те години с различни промени, промяна на имената и докато се стигне до големия бум 50-те до 79-78 година, да стигне до там да изнася в 60 и няколко държави своята продукция тези моторчета саксонет през 62-63 година и различни и многото модификации, които прави на велосипеди и мотопеди и малки кубатури мотоциклети тогава през онзи голям бум, който е бил през 1950-та след войната, 5 години след войната до началото на 70-те години. Фирмата легенда в обиколките на Италия със своите предимно велосипеди, но и с моторите саксонет, които прави през 60-те години. Това моторче многократно съм го представил, но исках да го включа и в рубриката ми Мотолегенди, защото марката заслужава и е вписана в златните страници на авто и вело индустрията, главно в Италия. Леняно, малък град в Ломбардия, който от началото на миналия век започва с производството си на велосипеди и по-късно след военните години ето тези мотопедчета говорил съм ви тогава с лиценз на ето този двигател на Саксонет, както и много други марки, които са ползвали двигателите на Сакс и в Италия, и в Скандинавия, и в Франция, и в Холандия, знаете, Спартамет, Саксонет и Германия, своите немската фирма от Швайнфурт, това е Сакс, говорил съм ви за тях, има друго видео в канала и така нататък, Леняно Саксонет, една легенда, която виждате с визия на Симсон Есер или нещо подобно. Виждате как е. Тогава са били 60-те години, 50-те еднотипни самите дизайни, еднообразни и в един тип, в един нюанс, като рамка, визия и виждате линиите как продължава така. Нещо подобно на Есера, който Симсон Есер 2 или явичките за онези години. Това са били характерните дизайни, които са представили фирмите. И многократно съм го представил моторчето и нека да отдадем нужното внимание на фирмата Леняно. Пожелавам ви да посетите града Леняно в Ломбардия. Малко градче, нещо подобно на Балчик, на Каварна, което оставило следи в авто, в мото и велоиндустрията в Италия и по-късно е през 60-те години и 50-60 държави, в които е изнасял продукцията си. Леняно Саксонет и мотолегенди Леняно представих днес за вас. Бъдете живи и здрави, а сега ще ви оставя да се насладите и на звука на саксонета като край на видеото. Бъдете живи и здрави и поздрави от мотовисите.